Ще прекараме страхотно. Сигурна съм, морето все пак. Ще стане страхотно, лично ще се погрежа и Лени супер много се зарадва, въпреки че майка й постоянно й създава проблеми. Да, поне ще почина от нея. Толкова се радвам, че ме поканиха да отида с тях на море. Винаги съм си мечтала да имам такива приятелки и ще бъде много готино, сигурна съм. Само трябва да поотслабна малко, защото от тази бременност още не съм се оправила. Пък за парите все ще се намерят от някъде. На другия ден Лена отива до Перник, за да вземе сина си от своя бивш приятел Кирил. Лена, какво става? Не си ли още на работа? Не, уволниха ме. Как така сте уволнили? Какво е станало? Няма значение да ми се говори, дойдох да взема Йоли и да си ходя. Къде е? Ами сега в момента не може, защото Соня го храни в момента, но след Какво? малко. Не ти ли казах аз на теб, че не искам да го даваш на тази флорца? Виж сега, момичето, не искам да говориш така за нея, защото тя е наистина много добро момиче, полага супер много усили, грижи се супер много добре за него, даже се грижи по-добре от мен. Какво искаш да кажеш? Че си грижи по-добре и от мен ли? Не иска да кажа това. Остави сега, дай да не. Наистина за малко да го кажа, сигурно е по-съзнателно, но наистина тревожа се за нея. Напусна училище, сега пък са изголени от работа. Не знам на къде върват нещата, как ще се грижи за Юли. По-тихо, че току-що го преспах. Би ли ми казал с какво си го нахранила? С пюре от моркови и пилешко. Пилешко, къде знаеш, че сте не вегетарианец? От майка ти, тя ми го даде. Ох, милата ти, дори не знаеш какво е десина ти. Нещастница. Кирил отрича, но не разбира, че тази само го използва. Не мога да я понасям. Остава Юли само когато я изнася и да ходи на купони. Толкова безотговорна майка. Стана ми много тежко, като видях, че Соня е приспала Юли. Той е моето дете и тая флорца няма никакво право да го гушка. Ме уволниха от работа и сега нямам никакви пари. А пък тя постоянно го зарива с подаръци. Имам чувство, че се опитва да ми го отнеме. Направо ми е да я оскубя тая. Обясних ти, че когато ти давам Юли, не искам тая да бъде тук. Не наричай тая. Тя много добре се грижи за детето. Рискуваш никога повече да не видиш Юли. Моля, аз искам да не го видя. Не, бъркаш се. Ти рискуваш да не го видиш. Какви ги дрънкаш? Още преди 2 седмици ходих при адвокат, консултира съм се. Ти напусна училище. Днес ми сервираш, ще те изгорени от работа. Какво си мислиш? Какво бъдеш, ще му дадеш на това дете? Не се притеснявай за мен. Аз веднага ще си намеря друга работа. И каква ще бъде тази работа? Миячка, чистачка и какво? След 2 седмици пак ще изхвърлят. Никога повече няма да видиш Юли. Не. Много голяма грешка правиш. Сигурна съм, че Соня убедила Кирил да ме заплашва, така че ще ми вземе детето. Не съм очаквала, че може така да постъпи той. Аз Юли никога няма да им го дам. Ако искат дете, да си направят своя. Ден по-късно. Отчаяна след посещението на Кирил, Лена информира майка си за уволнението и за заканата на Кирил да й отнеме Юли. Срещата нарочно е в оживен търговски център, тъй като младата жена се страхува, че ако са насаме вкъщи, майка й може да направи сцена. Не знам, мамо, притеснена съм, защото той каза, че е говорил и с адвокати, отдавна го обмислял това. Сериозно ли? Да. Кирил? Да. Спокойно. Не е толкова лесно да вземеш дете от майката. Знам, но въпреки това се притеснявам. Малко детенце как? Аз държа той да бъде част от моя живот. А на всичкото отгоре пък и работата. Наистина съжалявам, мамо. Това, че се уволнили, хич не ме притесни. Даже напротив, така по-лесно ще я накарам да се върне в училище и да се завърши. Виж какво ще ти кажа. Работата в случая не е важна сега за теб. Повярвай, трябва да се върнеш в училище. Мислиш ли? Разбира се, много е важно. Много е важно за теб. Да учиш, да имаш... Образованието е много важно. Как? Как ще продължим нататък? Аз съм до теб, ще ти помагам, ще те подкрепям, много те моля. Искам да продължиш да учиш и заедно ще се справим. Да гледаме това сладурченце. Ако е така, мамо, аз ще отида при директора още другата седмица. Ще обещая, че ще бъде редовна, няма да бягам от часовете и наистина ще завърша. Лени... Много съм изненадана, че мама прие всичко толкова спокойно след всички беди, които й причиних. Беше толкова мила, че чак не можах да повярвам. Мисля, че е доста добра идея да се върна в училище. Точно така. Това е правилното нещо. Искам да те зарадвам с нещо друго. Искам да ти обещая, че никога повече няма да крия Юли. Ще го представя и на приятелките си, и на всички. Ма разбира се, той е твое дете. Да. Пък Ана и Мария са ти най-добрите приятелки. Те, ако не те приемат така, значи не заслужават.
Просто да не ти пука. Не, аз Трябва ще да го направя, продължиш. защото Това е супер. никога повече няма да повторя тази грешка да Разбира се се. отрека от сина си. Така е, така е. Благодаря ти, мамо. Сега ще вода. Ето да магазинче. Много ти благодаря, Да наистина. разгледаме, имам има нужда от интересни това. нещица. Разбира се. Мисля, че Лена имаше нужда така да се стресне и да осъзнае, че е майка. И да разбере, че детето е най-важно за нея сега. И сега е мотивирана и двете заедно мисля, че ще успеем да се преборим с Кирил. Вечерта Лена се среща с приятелките си. Младата майка е много развълнувана, защото иска да спази обещанието, което е дала на майка си и да разкаже всичко на момичетата. О, мачки, как сме тази вечер? Избрахте ли си какво ще бъде? Ами не, предложи ти нещо като за три хубави момичета. За вас имам идеален коктейл Дракула. Какво съдържа? Съдържа водка, ягодки и вкусна малко на ванилия и лимон. Ми звучи чудесно, но си ни. Внимайте, че е много опасен, защото не успеете да не стане нещо. Внимаваме. Може ли за мен чаша портокалов сок, моля? Как така? Само портокалов сок ли ще пиеш? Моля, очаква ни дълга вечер. Трябва ти нещо по-силно, какъвто портокалов сок. Да, но държа главата ми да бъде чиста. Защото, както ви казах, искам да ви